Здравейте! Това е едно бързо видео за моите любими и не толкова любими парфюми. Започваме с този свеж аромат на Лолита Лимпински. Парфюма е много приятен, нежен, ухае флорално, идеален за пролета и е дълготраен, препоръчвам го, няма да съжалявате. Giacomo For Here е доста тежък парфюм, на мен ми ухае много силно на рози и според мен за по-възрастна дама и за зимния сезон. Докато трендито на Oriflame е доста свеж цитрусов аромат, преобладаващо ухание на грейпфрут, много подходящ за пролетния сезон. Paco Rabanne Black XS е много мой любим парфюм. Страхотен, аз го използвам целогодишно, няма да сгрешите с него. За разлика от енигмата на Oriflame, която е просто под всякаква критика за мен. Има големи очаквания, въобще не ми хареса. Както и този парфюм, който просто не намирам думи, с които го опиша. Ухае на рози и лимони. Отвратителен е. Просто не знам, няма да довърша даже количеството, ще го изхвърля направо. Това е един наливен парфюм, в който имаше Lady Million. Много съм доволна, дълготраен е, приятен, доближава се до оригинала. Този е на Дюпонт, флорален, ухае на мен лично като магнолия, жасмин, цветна категория, хубав аромат пролетен. Този парфюм Лукс на Avon, въобще не съм доволна от него, очаквах много по-добро качество. Не е дълготраен, мирише ми като на бомбони, сладкарница, не ми харесва. За разлика от Tomorrow for Here, отново на Avon, страхотен парфюм, мирише ми като на тук-що набран пролетен букет цветя. Свършила съм го и ще си поръчам нов, защото съм супер доволна. Това е един от последните парфюми, които излязаха на Avon Attraction. Страхотен е, харесва ми, леко ми ухае като на синя слива, не знам защо аз така го усещам, много е приятен и е дълготраен. Един друг мой любим парфюм, шоколадов на Oriflame. Пак съм го изхабила, защото е прекрасен, много сладък и много дълготраен. Препоръчвам и него, ще останете доволни. Това е от мен. Друг клип, че снимам друга част от парфюмите си и ако вие съм интересна, следете ме. Скоро за мен ще дойде първата пинк кутия, която поръчах и ще го отворя заедно с вас. Ще ви покажа съдържанието и след това ще кача клипче с продуктите, които съм използвала, дали съм доволна или не от тях. Хубав ден, момичета!